Здравейте отново с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Александър Сафаров ни насочва към една техническа тема, а тя е свързана с радиокомуникацията в Формула 1, с това как се избират честотите и по какъв начин се освобождава информацията, примерно на Макс Верстапен с отбора му, така че да я чуват зрителите и останалите отбори. Значи, работата с честотите в Формула 1 е много строго регламентирана. Всеки отбор си има, разбира се, своята собствена честота. Не може пряко тя да бъде проследена от съперниците, макар че има много опити в тази посока. А иначе всички радиокомуникации се следят от ФОМ. И те се записват в реално време. Абсолютно всичко за ФОМ е ясно. Тоест, ако помните, имаше даже едни промени в правилата, какво може да казва инженера на пилота, рестрикции по отношение на насочването му в неговата работа и така. Така че ФОМ следи абсолютно цялата комуникация. И сега, интересното е това, че режисьора на предаването е този, който практически те са една група хора, които са едни и същи на всички състезания през цялата година, са в много пряка връзка с шефовете на Liberty. Те са тези, които освобождават част от комуникацията, за да излезе в ефир, да я чуем ние, да я чуят и съперниците. И е много любопитно, че именно те, примерно, допуснаха, аз така бих се изразил, някои не съвсем добри изказвания, примерно точно на Макс Верстапен, да излезат в ефир, за да се стигне до един едва ли не политически международен скандал, Монголия да протестира в ООН. Така че това е дело на тези хора. Те са в правото си да пуснат или не една или друга комуникация, като обикновено нецензурните части от нея се покриват, но те следят всичко и за да няма някакви хитри заобикаляния на правилата, да речем сега, за използването на режимите, които трябва да бъдат едни и същи в събота и в неделя. Не, че това след това не е или че ФИА не може да го следи чрез телеметрията, до която има достъп, защото всеки автомобил сега, особено с въвеждането на втория дебитомер през 2020 година, реално това се следи и от ФИА, успоредно с отбора. Така че трудно може по радиото нещо да се съобщи, което да е чак толкова тайно и толкова важно. Иначе честотите, те са в, разбира се, много пряко договорени с организаторите, с правителствата, военните и така натам, за да може да бъдат доста добре защитени от друга страна, като комуникация отборите и пилотите. Дълга е темата. Естествено, отборите използват и специални софтуерни решения, които да ги предпазват от евентуална намеса, от евентуално заглушаване в някакъв момент, защото това, което стана, примерно, в Бахрейн, края на миналата година с Мерцедес. Помните как беше обяснено с приоритетната комуникация, с това по какъв начин се свързва пита с екипа, пилота и така натам. Всички тези неща са строго подредени и много сложно също така при използването има действително начини, които трябва да бъдат строго спазвани от самия отбор. Всичко това се подрежда в софтуера. След като се подрежда по един или по друг начин, по електронен път, някой може да намери начин да го пробие. Така че това е така по тази тема. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.